Между другото, говорейки за красота и наскоро, нали, понеже Дарин беше във Франция, осъзнах красотата на цикъла на боклуците. Поемам предвид. Това какво е? Защо го казвам това? Измисли, не знам. Наскоро бях във Франция и нещо бяхме в едно Airbnb, вечер готвим с моята съквартирантка и аз започвам да изхвърлям боклуците. На едно място. Органична, пластмасова и... Както си знаем тук, както масово. Както си знаем тук. И аз после сядам на дивана, пускам да си гледам Netflix. И моята съквартирант казва, къде изхвърли боклука? Изхвърли го на едно място. А как така? И после тя притичва към кофата и започва цял вечер да ги разпределя, да ги сортира. Не само да ги сортира, ами отделно органичния отпадък. Да. И тя почна ми говори за компостиране. Знаете ли какво е компостиране? Дали сте чували? Това е общо взето да събираш на едно място органичен отпадък и с естествен процес на разлагане да се превърне в нещо друго. Най-често тор, да. В тор и даже във Франция налагат нов закон от 1 януари, който гласи, че ти трябва задължително да си изхвърляш компоста и да си го събираш и да си изхвърляш на специално обозначени места. И защото казват, сега това може да го направим на тор, на енергия, даже за гориво се говори. Даже за гориво се говори. И аз всъщност това много беше любопитно, защото седнах да видя някакви цифри и се оказва, че само в Европа ние свърляме 2,2 милиарда тона боклук. Но обаче, да си го представите, примерно това тежи колкото 10 пъти Empire State сградата. Ужас. Представете си 10 такива кули на Empire State на едно място, ние изхвърляме целия... Ама защо го изхвърляме? Защото не го употребяваме. Виж колко храна се изхвърля. Дали в някакви градски държави изхвърлят такова нещо? Това е проблем, за който също сме си говорили, как не можем да преценим колко ни трябва и... Толкова много изхвърляме, което не го ползваме, а както и да е. И се разваля в хладилник. И на човек се оказва, че всъщност 85 кг изхвърляме на година. Това е страшно много и всъщност какво се прави сега, за да се подобри това нещо? Не знам дали сте чували за COP28. Да, проведе се в Дубай. И се прие това съгласие да се работи по-малко за въглеродните емисии. И какво става тук? Как можем ние да си направим домашен компост? Вие някога бихте ли си направили такова нещо? В града как да си направиш апартамент? Оказва се, че може, защото хората се притесняват от миризмата. Миризмата. То трябва да сложиш, примерно, обелка от банан. Трябва да сложиш обаче и нещо кафяво. Примерно кафе. Пръст, листа, кафе. И така неутрализираш миризмата. Ама къде го държиш? Къде го държиш това? Ами на терасата. Въпросът е това, Жоро, което каза, добре, ти ще си направиш, но след това какво правиш с компоста, когато се напълни, когато вече преработените органични отпадъци? Примерно в Франция, почти във всеки квартал си имам по две такива компости, два-три компости. И проверих в София дали има такива. Оказва се, че имаме и ние. И ние сме мислили в тази посока. Има 10 места, но повечето, за съжаление, са примерно в Драгалевци, в Бояна, на Симеоновско шосе. Ама това е също като с разделното изхвърляне на боклук. Аз наблизо до нас нямам място за разделно изхвърляне на боклук. Но обичайното, не говорим за компост и органична храна. Просто органични отпадъци нямам. Трябва да ги събера в някакви... И да пътуваш специално. Да отида някъде на специално място. И сега, живейки в 21 век, сме малко разглезени всички и всеки иска да му е удобно. Да, аз искам да помисля за планетата и да се погрижа за това, но на мен ще ми коства много си събирам буклука и ако изхвърлям всеки ден или през ден, аз трябва да хода някъде постоянно. И отиваш с колата и прецакваш озоновия слой. Не знам дали това ще наложи по изкуствен начин, да сме толкова съзнателни, но понеже се говори за паспорти с въглероден отпечатък. Тоест, ще има електронна система, където следи Юли колко въглероден отпечатък прави. Дори като не знам дали се забелязали, вземете билети за пътуване в Ryanair, пише колко полета ти въглероден диоксид ще отделиш.
Абе, виж какво, много е хубаво това нещо и наистина трябва да се мисли за това, но аз винаги се сещам, че основните неща, които замърсяват, основните неща, те никога не могат да бъдат спрат, а това са някакви дребни капчици в цялото това нещо. Пак ти казвам, ако нямаш потребление, което да е свръхпотребление, както е в Северна Америка и в Европа, няма да имаш изхвърляне. Говорите за електрически автомобили и разни други работи, като представи си колко един кораб изхвърля в атмосферата, ако трябва да отиде от Азия до Северна Америка или от Азия. Еми така е, Юка, но от някои неща не може да се лишиш, да речем, но другите, добре, дори да са големите, другите, от които може да се лишиш, защо да те няма да се отразят в крайна сметка на... Вероятно ще се отразят. Ами тези цифри, които ти ги казах, в смисъл, да, може би на мащаба на абсолютно всичко, но имайки предвид, че това с ти подхранваш, примерно, една индустрия, прочетох, с което се нарича точната дума е, токсичен колониализъм. Колониализъм. Колониализъм, т.е. богати страни изхвърлят целият този отпадък и го продават на евтини държави. И там се тровят, умират хора. Да. Може би за тебе в малък мащаб. Всичко идва от Китай, от тия работи. Добре, защо примерно говорим против найлоновите пликчета? Защо продължават да се произвеждат, да речем? Аз си нося турбичка, пък аз си нося хартия. Лека полека започва да се спира. Защото пък другата философия, че не може да се направи нищо, тъй като големите неща трудно могат да бъдат спрени, няма да доведат до никъде. Както се каза, когато стъпи на Луната първия човек, малка крачка за човека, огромен скок за човека. Аз ли го разбирам, защото може да бъде малко обесърчително всички да ни кара да си пием кафето и фреша с хартия на сламка, също време да виждаш някоя холивудска звезда, която за 10 км си хваща частния самолет и по този начин прецаква абсолютно всички усилия, но пък и те са прави, Юлка, че капка по капка. Да.